О, здравейте, пуснах телефона. Да видим, че топката. Трябва да измисля тук малко. Измисля малко нещата. Да покажа. Аз с кръчета не мога да правя много. Мога там други неща мога. Там да седи топката. Ето. Така примерно. Може така. Тук футьол малко. Сега вижда. Така примерно. Така. После от време на време трябва да се потренира. Няма как само пред компютрите да седим. Някои седат, ама както искат да седат. И примерно седиш няколко часа пред компютър, пред такова. Седнал, легнал, станал, на дивана, къде ни. Крайна сметка не сме роботи, не сме извънземни хора сме. Каквито и да сме хора. И трябва да са движение, енергия да има. Да има движение, енергия някаква. Да се изразходят някаква консумация, която е приел тялото. Консумацията, която е приел тялото, трябва от време на време. Кой както реши, кой когато може, нали. Примерно да пие уиски, бира, нещо, като му се пие на човек, кафе, цигарка, какво ли не. Извинете, ама антената тук се мести. И така, какво да ви кажа. Усещам, даже отдавна не съм потренирал. Понякога потренирал, но не мога да се раздвижи човек. Защото усеща напрежение, смисъл, то става като такова. Като не се движи човек такова. Мускулите започват да такова. Затова трябва масажи. Пък аз в момента може да изглеждам малък, ама съм много грамаден. И така е. Да се правят упражнения. Някакви каквито и да. Дори и ходенето помага. Вървенето, седенето, движение, някакво каквото и да е. И така. Може така правилно. Да се надяваме, че някой няма тези възможности, които ние имаме. Затова трябва да го правите, да опитвате да се движите, да правите нещо с тялото, каквото и да е. Аз лично вярвам, че хора има със всякакви проблеми, могат да се оправят тези проблеми. Постепенно, бавно, бързо или не. И е много важно в стаята да има леко отворено прозорец, от някъде да влиза кислород. Защото ако е затворено, то пак става, обаче няма чак толкова досег до кислород. И това ще да ви кажа, че трябва да има малко въздух и трябва бавно да се правят движенията. Да не се бърза много, за да може да такова, човек да се раздвижва, да такова. Така. Жмето така, нали, първо. Правим така.
Така правим, така. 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 Или така. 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 И много важно да не стават и нервни такива. Много е важно да запазите самообладание. Каквото и да е. Каквото и да е, който и да ви ядоса, каквото и да ви кажат. Ако трябва, премълчете. Премълчете, оставете хората да говорят. Нека говорят хората. Нека говорят. Кой каквото иска да говори. И така. Какво да ви кажа? Има много мъка по света. Заради това трябва да се излекуват хора. Много хора трябва да започнат да се лекуват. Да се справят. Хапчета, протеини, витамини, креатини, мед, орех и лимон. Какво ли не? Хранене. Най-вече вода. Без вода не може. Трябва и слънце. Трябва крушката. Разбирате ли, крушката? Също крушката е важна. Понякога трябва да спреш крушката. Пак да правиш нещо. Някои не обичат тъмнината, някои не обичат светлината, но е така. Света е цветен, не е черно-бял. Дори да е бил, вече е цветен. Човек трябва да се справя. Постепенно дано. Както и да е. Така може при. Така, ето така. И не е хубаво насилие, такива работи. Защо такива? Какви са тези работи? Мъже с мъже се бият по рингове, по такова, без причина се бият хората. Нали сте хора, бе? Защо правите? Защо да не ставате животни? Жени се бият в клетки, в такова. Какво е той нещо? Ами тренирайте, дишайте, успокоявайте се. Сами го правите, ако трябва. Ако трябва, не ви трябва фитнес, нищо не ви трябва, ако трябва. Сами го правите и се успокоявайте. Каквото и да е. Та така. Какво да ви кажа? И важно, защото сега такъв е сезона. От време на време трябва да загряваме тялото. И някои имат климатици дори. Нека ги ползват. Обаче човек ако закрие тялото, ако такова, много е важно да влиза кислород. Вярно, използват се парфюми, нали, такова, какво ли не, каквото и да е. Дори цигари има с аромати, какво ли не, кафета, каквото и да е. Каквото и да е. Всичко има някакъв мирис, вкус, каквото и да е. Но това е. И това ще да ви кажа. Много е важно кислорода да използвате. Дишането. Много е важно да, като поемете кислорода, да го използвате. А пък когато се натрупа, добрете, когато се напълни с много кислород, трябва от време на време, дори да е токсини, да му казват токсини, нали, каквото е, нали, то си е така. Живота не може само да е едното и другото, и другото, третото, пето, десето, стотното, 2000-то, 1000-то, 5000-то, 10 000-то, каквото и да е. Важното е да има равновесие между двете. Как да ви го обясня? Равновесие, разбирате ли? Примерно, да не е така, да не е така, да не е така, да не е така, ами постепенно ето така да е. Разбирате ли? Защото, така е, какво да я кажа, трябва постепенно да се правят такива упражнения. Малко.
и в един момент някой, примерно, нещо му мръзва, трябва да се сипе една чашка, да удари нещо. Няма значение чашка дали с какво е пълна. Няма значение важно да има съдържание, защото чашка, която е чаша, е само чаша, която има вътре съдържание, тя пак е съдържание, дори чашата е съдържание. Та така. И какво ще да кажа? Няма значение, всеки да прави каквото реши. Обаче не се подавайте на лошотията на това. Вие да правите лоши работи и такива каквито и да. Дано да се спре с тези неща. И, нали знаете, вярвайте в каквото вярвате, в когото искате вярвайте. Аз Мишо Михаил се казвам както и да. Сигурно никой няма да го догледа до тук клипа, но може би ще разберете. Сега някой може да ме чуе, да ме разбере. Това ви казвам. И понякога човек дори плаче, понякога човек плаче, но то е нормално. Понякога се усмихва, дори през сълзи. Смей се, примерно. Плаче. Това е емоционално състояние, разберете. Няма как. Няма как да не е емоционално състояние. Няма как да не, човек да няма емоции. Разберете. Каквото и да е. Важното е човек да чувства, да вярва, да такова. И да не се поддава, да не се поддава на това, което са направили някои хора. Правете каквото решите и това май ще бъде. Това май ще бъде. Ой, покажа малко е такова примерно упражнение. Не такова. Ето така примерно. Ето виждате. Ето така. Дори когато са без няма значение каква лодка и по какъв начин. Дали така, дали така, дали така, дали така, дали така. Или така, или така, или така, или така, или така, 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 така. Каквото и е. Това е като цяло. Трябва човек да чувства, да усеща и да не се подава на така наречената простотия. Дори да се подаде на простотията, рано или късно става щастие, усмивка, веселба, каквото и да е. Няма значение каквото и да е. И дали спим ли? Някои така казват, спите ли? Някои спят, някои не спят. Но трябва да се спи. Трябва да се учи, трябва да се четат книги. Какво ли не? Всичко. Интернет, всичко. Нищо не може да се спира да се такова, да се... Всичко трябва да продължи. За игрите... играйте, направете играта. Но направите така да е красива, да е щастлива, със щастлив край. А не да бъде с лоши работи. Надявам се да ме разберете. Трябва да се правят смислени работи. Каквито и да са. Дори да са глупави, да изглеждаш глупави, някой да изглежда глупав в очите на другите. Да му се смее, да му се подиграват. Какво ли не? Трябва просто да се продължи. И знаете, че он е отгоре гледа и знае всичко. Който идете, в който и да вярвате. В който и да вярвате. Той гледа и знае. Ще прости на всеки. Обаче някой живееме в нещо, така наречено живот, какъвто и да е. Има прераждане, има какви неща. Това ви казвам. Минали животи, настоящи животи, бъдещи животи, какво ли не. И това е като цяло. И накрая, той ще бъде видеото колкото толкова. Малко.
Малко. И да ви кажа, ето, ще махна ръкавиците. Ето така. От време на време трябва и да се къпим, да се перем дрехи, така. Даже може и с вода да се мият дрехите. Малко шампуан, нещо, прах, там нещо, някакъв аромат, каквото иде. Каквото прецените. Защото понякога човек мирише на нещо, няма значение на какво мирише. Дрехите за това са създадени, парфюми, така или така нататък. И това е като цяло. Ето да махна ръкавиците. Тук да ви покажа един голям човек. Да ви покажа. Не знам дали ще разберете. Е така. Ето ще махне и тениската. Да видите, че понякога дрехите подлъгват. Някой изглежда слаб, някой изглежда дебел. Какво ли не? Слаби, дебели, яки, какви ли не? Така е. Ето сега ще махнете. Не си мислите, че са блека гол. Не си го мислите, ето вижте. Ето виждате ли? Изведнъж Мишо стана як, здрав. Ето виждате ли? Мускул. Вижте коста, разбирате? Какво да ви кажа? Ето и часовника. Направя съм тук 20 на минути или 10 или аз на 15 или колко минути. Тренировка. Ще махна и часовника. И часовника ще махна. Ще го оставя на масата. Ще махна Майкъл Джордан. Да така. Ще да ви покажа. Не знам дали се виждат тези обувки. Без чорапи, без нищо. От време на време трябва да се носят чорапи, обаче ето вижте. Че няма къде да са. Не знам дали се видяха. Боси обувки са бъдат. Може да се използват, после се умиеш краката там някъде, намоклеш ги и всичко е окей. И какво да я кажа? Правете както решите, ама ето вижте. Разбирате? Едната цигара. Едната цигара, кафенцето. Ко толкова? Видите ли? Всичко има смисъл. Дори и вода ще пи. Понякога си пълна топла вода. Вместо студена да е топла. И пак помага топлата вода. Това е като цяло. Ще спирам клепачи. Някой може и да му разбере. Че фанах мишката. Снимам на телефона, да знаете.